Приятели, продължаваме темата, която следа в контракоментар с хора, експерти в различни области, които засягат проблема с изтичането на данни, публикуването по-скоро, защото далеч не е сигурно, че те са изтекли по класическия начин. Някой е достъпил нерегламентирано до компютър от разстояние, източил е с някакви хакерски инструменти, атаки и средства и публикувал. По-скоро на този етап имаме данни, че става дума най-вероятно за участие на човек, който имал регламентиран достъп до тези данни, тъй като най-малкото от разговора с примерно Константин Спиров, който водихме преди няколко дена, разбираме, че те са структурирани, много добре организирани, именно като база данни, файлове копирани директно от базата данни. Но няма да говорим с моя гост днес за това. Той е юрист, Александър Кашъмов, част от екипа на програма Достъп до информация, нали така, господин Кашъмов? Да. И с него ще говорим най-вече като експерт, като юрист, като специалист, като човек, чието мнение по отношение на достъпа до лични данни със сигурност има значение и достъпа до информация има значение. Искам и се започна разговора с вас със следния въпрос. За мен е притеснително развитието на нещата около това следствие, разследване, е притеснително по отношение на това, че вчера вечерта новината е, че служители на ГДБОП са влезли и са иззели, доколкото мога да съдя по информация от медиите, всички компютри на фирмата TAT Group, което вече според мен измества фокуса малко от разследване срещу физическо лице към действия срещу правни действия, срещу юридическо лице. Вероятно има разлика и това е първият ми въпрос. И втория е, при тези действия трябва ли да се отчете интереса на трети страни, примерно клиентите на тази фирма, които по презумпция не са нарушили закона и може дори да нямат нищо общо с евентуално предполагаемите действия на служители на тази фирма. И третия ми въпрос е, възможно ли е юридическо лице да извършва престъпление? Престъплението не се ли извършва от физическо лице, субект, който извършва някакво противоправно деяние? Надявам се, ще запомните и трите ми въпроса, поне аз ще се опитам да ги запомна. Да. Въпросите са ясни. Всъщност, аз ще започна с последния, с отговор на последния въпрос. Според българското право, юридическо лице не може да носи наказателна отговорност. Тоест, всякакви организации от типа на търговски дружества, фондации, сдружения, държавни учреждения, те не могат да бъдат подвеждани под наказателна отговорност. За това отношение, да речем, българското право се различава от някои други правни системи, където е възможно да се носи такава отговорност, но при нас не е възможно. Това означава като последица, че юридическото лице, т.е. фирмата, не може да бъде обвиняем по наказателно производство, респективно не може да бъде третирано като обвиняем. Не може да бъде заподозрян в извършване на престъпление или обвиняем за извършено престъпление. Такива обвиняеми могат да бъдат само конкретни хора, както се казва на правна терминология, физически лица. Да. Така, това е ясният и категоричен отговор на българското право по този въпрос. Сега, по въпроса, свързан с изземванията на компютърни данни... В контекста на защита на интереса на трети лица, юридически лица, които също няма как да бъдат извършители на престъпление. И техните фирмени интереси, което вече е предмет на защита от страна на правото, според мен. Да, това наистина е интересен въпрос, защото няма съмнение, че пробива на базата данни на НАП или базите данни, така е инцидент от първостепенно значение, който изисква и реакция на държавните институции, особено по линия на общия регламент защита на данните, GDPR, който, знаете, влезе в действие за целия Европейски съюз на 25 май 2018 година и по който и България има ангажимент. Но
В рамките на наказателното производство има една разпоредба на наказателно-процесуалния кодекс, член 159, която предвижда така възможност прокуратурата като орган на досъдебното производство да изисква данни от юридически и физически лица, в това число компютърни данни, за целите на дадено наказателно производство. Нали, примерно едно досъдебно производство, каквото има в случая. Същественото обаче в следващата разпоредба от наказателно-процесуалния кодекс, която беше формулирана след решение на Конституционния съд от 2015 година, по което и ние от програма Достъп до информация дадохме становище. Вие също помните, защото и с вас така сме участвали в този голям дебат за съхраняването на данни за трафика на електронни съобщения и въпроса кой и при какви условия има достъп до тях. Това беше въпрос, който се реши от Конституционния съд 2015 година, а преди това беше решен от Съда на Европейския съюз по повод обявяването на директива 24 от 2006 година за недействителна. Сега, същественото е, че... Може ли с едно изречение, и аз се затрудним да си спомня тази директива 24, как да я обобщим в едно изречение преди да продължите нататък? Да, тя се наричаше директива за запазване на данните. Колко време да се съхраняват? Да, и нейното така предназначение е да бъдат задължени доставчиците на електронни услуги и съобщения да пазят за определен срок данните, които за електронните съобщения. Да. В това число идентифициране на връзката, данни за връзката и един куп други подобни данни. Сега, това, което в случая съществено е, че след конституционното решение беше изменен и закона за електронните съобщения и въведена тази разпоредба в НПК, според която достъп до данни за трафика на електронни съобщения може да има единствено и само след съответно разпореждане на съда. Тоест, само съд може да разреши такъв достъп. Това е важно, защото аз, разбира се, не съм технически експерт, а съм юрист, но трябва да се направи преценка дали в съответните бази данни, в компютърните, нали, в компютърните бази на тази фирма, не са се съхранявали тъкмо такива данни, свързани с електронни съобщения с други хора и фирми, защото това автоматично въвежда цялата тематика, свързана с данните за трафика на електронни съобщения и означава, че трябва да е било взето решение от районния съд за такъв достъп, като тук бързам да обърна внимание и на факта, че ние имаме едно съвсем наскоро комуникирано дело в Страсбург от Европейски съд по правата на човека, в което сме жалбоподатели с адвокат Михаил Екимджиев, Асоциация за европейска интеграция и програма Достъп до информация. Да. Тоест в това дело отново се поставят точно тези въпроси, дали в България системата за гарантиране на правата на човека в случай на подслушване и на този път, за първи път въвеждаме тази тема, и на запазване и достъп до данни за трафика на електронни съобщения отговаря на конвенцията и съдържа гаранции за защита на правата на гражданите. Тоест, ако мога да обобщя, вие разсъждавате върху един въпрос, който аз бях на път да задам, а именно изявлението на главния прокурор, преди това на заместника му господин Гешев, свързано с това, че в компютъра предполагаемо с разбита защита на Кристиан Бойков. В съобщението буквално беше, ако правилно така мога да пресъздам думите на господин Гешев, че е установено, че той е изпратил това съобщение, този имейл до медиите, с което беше оповестено, нали, че руски хакер и така нататък. Тогава вие казвате, ако това е така, тогава трябва да се вземе предвид, че съдебното решение трябва да включва и съображения по тези европейски директиви и правила, свързани именно с достъпа до трафични данни. Правилно ли ви разбирам? Да, така смятам.
Сега, аз какво конкретно се прави и е направено по това дело, ми е трудно да коментирам, защото ние говорим за едни публични изявления. Да, говорим само за информация в медиите, така е, да. Да, но това е правилен извод, че щом става въпрос за изпратен имейл, ние вече говорим за трафик на електронните съобщения. И от тук нататък вече задължителната процедура е минаване през съд. Сега, важен въпрос е дали да. Това е било спазено в рамките на откритото досъдебно производство, образуваното наказателно производство, защото все пак тук говорим и за значението и значимостта на това да бъде спазван принципа за върховенство на закона. Да. Това от една страна има за значение, за да бъдат гарантирани правата на гражданите за това, че няма да бъдат ограничавани от прокуратурата и полицията, но другата страна на нещата е, че това има значение и за да може прокуратурата и полицията, ако съберат достатъчно данни за извършено престъпление, ако съберат доказателства и данни, които показват нали, са недвусмислено извършителя, прокурора пък трябва да може да внесе един непоклатим обвинителен акт. Ако са спазени процедурите, това може да доведе до пробойни в тезата на обвинението, което също е в ущърб на обществения интерес, ако ние говорим за едно действително извършено престъпление. Да, в двата случая, доказване и опровергаване на вина, имаме интерес от това процедурата да бъде спазена, законовата процедура да бъде спазена. Точно така. Това е много важно да се подчертае, защото някои говорители в тази страна поставят така нещата, че едва ли не зад права на гражданите се криели престъпниците, а от другата страна са добрите, които правата на гражданите само им се явяват препятствие. За... да. Ние пропуснахме го този въпрос, не го казвам със укор. Все пак мен ме интересува като, как да го кажа, като субект на правото. Нали, аз съм гражданин и върху мен ще бъде приложено правото, ако наруша закона и също така ще мога да се позова на закона, ако моите права бъдат нарушени. В този смисъл, ако приемем хипотетично, че ГДБОП, съдейки по заключение, по твърдения в медиите, са имали съдебно решение да влезат в офиса, да направят обиск и да иземат техниката, отново, това съдебно решение, нали, отново повтарям въпроса, това съдебно решение трябва ли да вземе предвид интереса на трети страни, на клиентите на фирмата, чието компютри се изземат, защото на тези компютри най-вероятно, криптирано или не, има информация, която е критично важна за тези трети страни, за третия бизнес, с когото фирмата работи. И достъпване на нерегламентиран достъп, нали, включително и на полиция, извън правните трудовите взаимоотношения между двете фирми, договорните отношения, нали, възложителя, който установява някакви, примерно, слабости в защитата, слабости в информация, нали, в съхранението на защитата на данните и така нататък, нали, на тези трети страни. Съдът трябва ли да отчете точно този казус? Това е моят въпрос. Да, разбира се, правата и на трети така лица могат да бъдат засегнати и това е причината да има съдебни разрешения в тези случаи. И съдът трябва всъщност да направи този баланс, да прецени дали е достатъчно сериозен интереса на обвинението да иска разкриване на тази информация с оглед данните за дадено престъпление, за да направи този баланс. Разбира се, ние не можем да кажем в никакъв случай, че съществуват така формалистични решения, при които можем да кажем, че третите лица винаги техните права винаги превалират, но точно за това тук законодателя е сложил преценката на съда. Съда и по Конституция, и така и в другите правови държави, е най-значимата институция. Там работят, както знаем, професионални юристи с опит, точно заради това, за да направят тази преценка. Освен това, закон изисква прокуратурата да е обосновала предварително необходимостта от разкриване на такава информация и съдята, нали, съответно се съобразява и с тази обосновка, когато взима своето решение. Възникна един такъв въпрос, аз следа, нали, публичния дебат по темата. Хипотезата
законно ли е преодоляване на защита? По някакъв начин закона разглежда ли го това нещо, дали службите, нали, ГДБОП, киберпрестъпления, там отдел и така нататък, закона регулира ли, слага ли някаква рамка, в която МВР има право, или следствието има право, разследващите органи, може би най-точно да кажа, има право да преодолява защита, която всеки един има на своите компютри, нали, парола, на телефона си имаш парола и така нататък. Има ли някаква рамка, в която това може да става, или другото мнение е вярно по-скоро, че това е незаконно, нали, преодоляването, разбиването на защита? Сега, в ден днешен, това не е много ясно разрешен въпрос в нашето право. Като че ли тук ние малко сме пропуснали да отчетем естеството на... Законодателя може би е пропуснал, не ние с вас, нали? Законодателя може би е пропуснал. Да, се развиват, казусите се развиват и виждаме, че това поставя нови въпроси. Между другото, в Съединените щати имаше, може би преди около 2 години, такъв казус, ако си спомняте, с разбиването на 10-цифров код за защита на едни от известните мобилни апарати. Да. Там ставаше въпрос точно за това фирмата производител да бъде накарана да разкрие защитата, за да може да влязат в мобилния телефон на загинал терорист, така че да видят някакви минали съобщения. Там този въпрос също беше поставен за решение от съдилища, даже в 2 различни щата. Да. Мисля, че стигна и до Конгреса, мисля, че стигна това нещо дори. Моля? Мисля, че стигна дори до Конгреса този казус. Да, ами общо взето това дори не, в крайна сметка, беше интересен казус. Той по някакъв начин се реши. Оказа се, че не е така за извън... нали, даже накрая се оказа, че съдебната система не беше толкова важна при неговото решаване. Но така или иначе ние такива казуси ще имаме смятам, че и закон трябва да бъде готов, и институциите да прилагат закона по начин, който хем да гарантира правата на гражданите, хем да може да се събира информация. Така, например, според сегашното законодателно решение, единственият начин да се влезе в такива криптирани или ограничени за достъп бази данни, ако няма доброволно съдействие от страна на съответните юридически и физически лица, е чрез използване на експертиза, на експертна работа, като експерта евентуално би могъл, използвайки своите умения, да преодолее такава защита. Но тук, разбира се, се появяват точно тези въпроси, които посочвате. Законно или незаконно е това? Защото пък ако се каже, че е законно, това означава ли, че всеки път може прокурора да разпорежда на професионалисти да разбиват защити, да, и така нататък. Тоест, аз смятам, че тук има мегдан, българския законодател, който, за съжаление, създаде немалко проблеми пред защита правата на гражданите и въобще пред законодателството последните години, да седне и да си свърши най-после работата и да уреди нещо, което наистина трябва да бъде регламентирано. Разбирам. И към края на нашия разговор ще ми бъде интересно вече извън тясната ви така професионална рамка на юрист, просто като човек на правото, ако искате, разбира се, да коментирате, 2 неща от интервюто на господин Гешев по БНТ. Първото е неговия политически език. Той говореше за десни екстремисти, говореше за политически сценарии, доколко това е допустимо. И втория въпрос е свързан с неговия език по отношение на самия разследван, нали, привлечен като обвиняем Кристиан Бойков. Той му каза 2 неща, които лично за мен като граждани са впечатляващи. Едното беше да се усамоти в една тъмна стая и да помисли върху желанието или нежеланието си да съдейства на разследването, съпроводено с едно предупреждение към него да се вслуша в, цитирам дословно, в своя инстинкт за самосъхранение, което струва ми се сякаш за мен лично в моята скромна неюридическа преценка излиза извън рамката на езика, който би трябвало да ползва един обвинител,
прицелил се в поста на главния обвинител на републиката. Искате ли да поговорим в рамките на няколко минути по тези два въпроса? Ами, аз даже бих ги обединил в един въпрос. Добре. Струва ми се, че в българската държава трябва много ясно да си дадат сметка институциите, които са част от държавната репресия, как да говорят на обществото. Струва ми се, че в продължение на много години съществува изкушението хората, които са начело на репресивния апарат, който несъмнено една държава трябва да притежава, да приказват като някакви мачовци, кълбои и така, нали, да се представят като някакъв сюжет на уестърн от 18 век. Като момчетата от фитнеса. Да. Трябва да кажем, че през изминалите години част от властта се научи да избягва тази риторика и това, между другото, са органите на МВР и на полицията. Защото имаше проблеми и с тяхното говорене в началото на миналото десетилетие, но може би защото изпълнителната власт по силата на своето положение е по-близо до гражданите и е по-изложена на техния контрол, на гражданския контрол, на критика. Тя е и по-зависима през политическата оценка на избори също така. Точно така, точно така. Тоест, тя е политически отговорна и заради това там и министри, и главни секретари на МВР и други ръководители мислят, че се обучиха на езика на цивилизацията и ние виждаме така едно много прилично и умерено говорене от страна на тези държавни хора. Това, което обаче не виждаме в последно време, е подобна тенденция в езика на прокуратурата. И това е притеснително. Прокурорите, дори да си вярват, а те е логично да вярват в така справедливостта на действията си, те трябва първо винаги да се ръководят от закона и второ да си дават сметка, че те говорят на гражданите. Не може да се говори на гражданите от позиция на властта едностранчиво. Не може обвиняемите да се представят като престъпници или, както чухме, да се приказва олигарси. Не може да хора, които заемат висока властова позиция, да разделят обществото, както го правеше комунизма, на добрите и лошите, като едва ли не задачата е едните да унищожат изцяло другите, каквато беше теорията за класите, които за трябваше взаимно борба, да унищожат. Това не може да се позволява в една демократична, правова и цивилизована държава, особено при положение, че тя е член на Европейския съюз. Ето това са неща, които аз много искрено се надявам в най-скоро време да се изкоренят. Това, разбира се, минава и през дебата за тази силна позиция на главния прокурор, който за толкова много години някакси този дебат не можа да достигне до един удовлетворителен за българското общество край. Много се надявам, че той все пак е, да, ако не кажем към края си, то поне да е във втората половина, най-после да се оправи и този цири да се изтръгне, за да може да живеем в една нормална държава, в която все пак се говори на езика на цивилизацията, а не на езика, с който така овчари и козари нали, пасат стадата си. Ами аз мисля, че това е един много добър финал на нашия разговор. Да се надяваме, че това време, в което репресивният апарат ще говори на народа именно като цивилизовани юристи, като цивилизовани правозащитници, а не като падари и, как го казахте, като падари, които говорят на своите стада, че ще дойде в крайна сметка по-скоро близо, отколкото... Тоест, да се надяваме, че сме извървяли по-дългата част от пътя и ни остава по-кратката. Много ви благодаря, господин Кашимов, за този разговор. Оставаме връзка, ако има повод пак да обсъдим подобни теми. Благодаря ви наистина. Благодаря, всичко добро.